Добро утро от нас! Тук сме и сме готови добро за новия влог. Добро утро! Това видео много го искахте. Много го чакахте. Ай, сега ще си го гледате. Много кратко ще ви резюмирам какво ви предстои да видите в следващите минути. На първо място е това интро. На второ място е Наум ще ви разкаже за пътуването му с Теслата, за колко е дошъл тук до Турция, какви са били премеждията и всякакви такива любопитни неща. Да, включително и колко ми е струва транспорта тук, защото това също е нещо важно. Така, на второ място ще видите един пазар, наш пазар с касова бележка. Да, един и същи пазар направихме и в България, и в Турция, едни и същи продукти. И само искам да видите колко голяма е разликата и каква посока е. Да, ще видите реакциите. След това ще видите така чаканият турски пазар с всички онези чанти, които сте видяли в моето стори на Chanel, Prada и ще ви покажа цени, ще ви разходя из пазара. И това е май! Абе, любопитно ще бъде, така че ви пожелавам приятно гледане. Бързо включване от нас. В момента съм облечен отгоре отдолу с MyProtein, пия си добавките на MyProtein. Звучи доста така, но в смисъл, наистина е, това ни е кода, ако искате да си купите нещо спортно, действайте. Да, тук сме на мнение, че гледаме някой анцук и си казваме, добре, това примерно е на Ralph Lauren и казваме, добре, защо при положение, че ние си имаме MyProtein, те са супер. Това ни е кода, приятно гледане. И започваме от главата за краката с Теслата. Как пътувах с Теслата? Ами, вижте. Време за приключения. Чао, момче. Тръгвам за Турция. Днес ме очакват 1200 км с Теслата. Да видим как ще мине. Добре, първият сегмент от пътуването приключи. Намирам се в Димитровград, където зареждам на станциите на Finesse Charging. В интереснатината в Турция виждам, че има две големи компании, които предлагат зарядни. Само, че инфраструктурата не е чак толкова добра, колкото в България. Ето това са двете компании, турските, които предлагат зарядни. Имам още 45 минути тук. И тръгваме. Хубаво, добре, вече сме в Турция и вече сме на второто зарядно. Зарядното в Кисан на компанията ZES. Ако трябва да съм честен, и по-малко стресиращи неща съм правил. Да, в общи линии при ZES е готиното, като при Finesse слагаш си картата и си плащаш. Докато при ESARCH са предплатени сесиите и е по-сложно. Сега, това, което правя е, че пътувам към град Едремит, където е и следващото също зарядно, както ви казах. Това, което правя по пътя в момента, е, че съм си пуснал един подкаст на Андрю Хюберман. Това е един преподавател от Станфорд, който кани различни гости и говорят на научни теми, как да имаш по-добър сън, как да имаш по-добър фокус, кои са факторите, които най-много влияят на общата заболеваемост на населението и е много-много интересно, има много неща, които може да се научи. Абе, малко си се превърна в хорор стори, ако трябва да съм честен. Ретроспекция, какво се случи? До Измир всичко беше наред. Честно казано, спрях и в Едремит, но там спрях буквално за 10 минути, затова нищо не съм снимал там. Но когато дойдох в Измир, за да направя последното си зареждане и дойдох на станцията, на която си бях избрал, че ще зареждам, една кола точно спираше преди мен. Аз реших се направя на суперхитър и ще отида на друго зарядно в петък вечер в Измир. Беше кошмарно. Харесах си друго зарядно, тръгнах към него, просто както си карах по пътя и изведнъж просто полиция беше спряла улицата, не може да е такова. Тръгнах на друго, оказа се, че не работи и в крайна сметка се върнах на зарядното, на което си бях избрал да зареждам още в началото. Малко ще заредя тук и изчезвам вече към финалната локация, която няма да ви кажа коя е. Имам предостатъчно батерия. Това е от сегмента с пътуването. Надявам се, че е било интересно. Ако имате някакви въпроси за Теслата и за пътуването в Турция, може да ми ги зададете. В интерес на истината, въпреки всичките забавения, които имах, просто защото трябваше да си купувам сим-карти, винетки, какво ли още не, и не можех да се свържа с зарядните станции, въпреки това мина страшно безболезнено. Обяснявам защо. Пътят до тук е 1200 км. Между 300 и 400 км от пътя насам, Теслата се карала сама. Теслата си има автопилот, то обаче е леко досаден. Аз използвам един допълнителен жокер, ето този магнит, който се слага на волана и прави така, че автопилота да не те занимава нон-стоп. Какво имам предвид? Теслата иска, например, 30 секунди да усеща, че ти завърташ волана, а не автопилота, за да е сигурна, че
не се разсейваш, че не си легнал да спиш. Затова аз си слагам този магнит, пак си обръщам внимание на пътя, следя си обстановката, готов съм да се намеся във всеки един момент, защото нямам доверие на автопилота напълно. Все пак той, функцията му не е да се кара сама колата, а просто да ти помогне за каквото го ползвам и аз. Този магнит го взех от Enhance Auto, това са ни българи, които правят нещо доста по-вълнуващо от това и техният друг продукт се казва Sexy Buttons. Sexy Button, защото това са моделите на Tesla. Model S, Model 3, Model X и Model Y. Sexy. Теслите са много, много яко измислени, защото няма бутони почти никъде, а всичко се управлява от големия екран. Това е както толкова готино, защото прави интериора супер чисти семпъл, но може да бъде и досадно. Защото така за всяко нещо трябва да влизаш в дисплея, за да си намериш настройката, която искаш да направиш. Sexy Buttons ти позволява да си сложиш бутон и да го настроиш да прави каквото прецениш. Изключително удобство. Например, аз имам един за жабката, един за автопилота, един за всичките лампи в колата и един, с който да ми се отваря предния багажник. Функциите им постоянно се подобряват. И хора, това е българска компания, която единствено произвежда нещо в цял свят да го продава за Tesla. Това е уникално. Отдолу е линка в описанието, ако искате да ги проверите. Продължаваме нататък с цените. Разбрахте, за по време на пътуването ми е излязло 60 лева. Откакто сме в Турция, транспорта ми също е струвал около 100 лева, като вече съм навъртял 3000 км. Защо ми е безплатен транспорта? Защото просто в хотела, в който се намираме, има възможност да си зареждам колата безплатно. Съответно и на терен си я зареждам безплатно и съм плащал 2-3 пъти само да си заредя колата, което е разкошно. Определено сме спестили пари и от това нещо. Сега преминаваме нататък към пазара. Очаквах, че ще има разлика, но не чак толкова голяма. Гледайте. Тортеното чудовище. Започваме сравнението цените в един световен бранд като Starbucks. В София чат пат се случва да ходим в Starbucks, въпреки че вече ходим много повече в лейт. Поздрави, Бело. И обикновено пия средно американо. Средното американо в България е 3,70, докато тук е 3,50. Има разлика, не особено съществена. Сега това, което отиваме да направим, е да пазаруваме, защото там съм сигурен, че ще има по-големи разлики. Нали, тати? Сериозно? Да. И сега, за да дадем малко контекст на това видео, ще ви кажем малко статистика, нали? Ние по какво сравняваме цените, защото иначе така е доста субективно. Тече ти си. Спрямо, както вече споменахме, октомври 2022 година, тук от 1 юли минималната работна заплата в Турция е 6471 турски лири или 725 лева. В България минималната заплата към октомври 2022, т.е. за цялата година, разбира се, е 710 лева. Mm-hmm. Т.е. тук минималната заплата се найде по-висока. Турската лира е 11 стотинки. И как изчисляваме ние? Много грубо, нали? Ако видя цена 20 турски лири, си казвам това е около 2 лева и малко стотинки. Което не е съвсем точно. Той не е съвсем, но поне някакси така в главата ми да си подреда къде стои тази цена спрямо българския лев. Примерно, ако детето си хареса нещо за 75 лири, аз знам, че някъде към 8 лева. Не 7,50, а към 8 лева. И така си го изчисляваме, защото наистина е трудно всички тези лири да ги обръщаш. И по-скоро е трудно, когато ги хванеш в ръка, защото, например, за 20 лева ти може да си с една така пачка пари. Да, и в повечето случаи се плаща с карта, което е супер, че може да плаща с карта, но нещо, което направихме и е важно, да предупредите вашата банка, че ще разплащате с картата си в Турция. И още нещо, което пропуснахме, може би е най-важно, е, че тук в Турция има нечувана инфлация, може би в историята си най-сериозната криза, която имат, и е близо между 80 и 90%. Също ще го изпишеме тук. И всъщност това е причината за тази разлика в цените. Тук всъщност много е поскъпнало всичко за последната една година. Това, което четох, че има стоки, които са поскъпнали с 90%. Смятай. Мога да дам за пример горивото. Миналата година 1 литър бензин беше между 9 и 10 лири. В момента е 20. В смисъл има 100% поскъпване на горивата. Ние ще смятаме всичко в... обръщайки го в левове, защото все пак ние получаваме нашите пари в левовете, че няма как да ги смятаме в лири. Така би било доста по-реалистично. Сега отиваме да пазаруваме. Планът е следния. Ето тук си нося касова бележка от България. Изпратихме сестра ни в най-близкия до нея голям супермаркет.
Решихме, че тук ще пазаруваме в голям супермаркет, за да бъде максимално реалистично всичко. Та по нейния списък с разни основни продукти ще направим абсолютно същия пазар, със същия грамаж дори на продуктите и тук, за да ги сравним като цена и като крайна сметка. Нещо важно, няма да има нищо спонсорирано, нито от тук, нито от България, това е важно уточнение. Моркови 1 кг и лук, моркови и лук е взела. По кило? Стотин, да. Отварете ли да проверите как наричам лакотителя? Това е като се пръснеш дезодорантче. Добре, ние сме готови с списъка, ето така изглежда количката. И в България колко е струва този пазар? 57,80. Колко ще струва тук, сега ще видим. Добре, очаквай, че има разлика, обаче не и такава. Те, че каква е сметката? 334 турски лири, което прави 36,74 лева. А ние в България за този пазар сме дали 57 лева и 86 стотинки. Веднага след магазина отидохме да си взема колата от автомивка. За комплексно измиване 13 лева. За комплексно измиване. Хора, в София за 13 лева не мога да си измия колата на тези мивки, деца на самообслужване. Мивките по моловете са 33 или 4 лева комплексното миене. Сега ще си говорим за магазини. Вие какво правите? За ментации. За ментации. Айде, после. Изяде ли ме червилото? Така. Сега ще си говорим и ще ви покажа всъщност влогче от нашия пазар тук и ще ви разкажа малко повече как стоят нещата, защото на мен лично ми беше много любопитно и по вашите коментари и съобщения в социалните мрежи явно и на вас. Сега ще си говорим за тези всички магазинчета и пазарчета, в които продават Зара, щях да кажа, не, уви, продават Prada, Chanel и всякакви висок клас брандове. Беше ни много интересно и всеки ден ходим и си обикаляме и си гледаме и си събираме някакви впечатления. Ще ви разкажа за цените и кое как изглежда през моите очи, но не искам да сравнявате пазара тук с този, който е в Истанбул или в Одрин. Може би цените се различават, също така за всички цени, които ще чуете. Много е важно да знаеш как да се пазариш. Аз смятам, че ние не умеем да се пазарим достатъчно добре или може би такова усещане винаги остават у нас. Тук е много любопитно, че на много места, като например в супермаркети тук в самия център на курорта, няма цени. Защото те се сменят всекидневно, дори на кутия цигари от 2,90 може да стане 3,10, 3,50, в зависимост от настроението на продавача през деня, как е слънцето, откъде духа вятъра и всякакви такива подобни различия в атмосферата. Пример давам с ресторант, на който вече ходим няколко пъти, цените доста пъти вече се смениха. Тук алкохола в магазина също изведнъж изчезнаха цените и започнаха да се варира, например, една бира от 330 мл, от 2 лева може да стане 3 лева. Също доста любопитно. И още нещо, в малките капанчета и плажните заведения менютата също нямат цени или имат много изтъркани цени и всеки път, въпреки че няма да попитам, но всеки път ми прави впечатление, че за едно и също нещо на плажа, тъй като аз не мога да видя цената, виждам, че пише нещо, плащаме различно спрямо сервитьора и спрямо неговото настроение. Тук е така, поне нашето впечатление е такова. Буди малко усмивка, но и същевременно едно усещане, че си леко предсакан всеки път, когато си купуваш нещо. Започваме директно. Тук разделям магазините на три. Първите са тези, които са класическите магазини, в които можем да си купим нещо с цена. Интересното е, че можеш да видиш реплика на Зара, можеш да видиш дори дрехи с етикети на Зара. Не съм сигурна дали ние в България си купуваме и дрехи от тук, или пък тук дали не са дори по-качествени, отколкото тези, които купуваме от истинската Зара. Това е единият тип магазини. Втория са тези, които сега ще ви разкажа, с по-луксозните реплики и имитации на известни брандове. Ние вече няколко пъти бяхме там и е супер любопитно. Качихме се в такси и сега отиваме да се разходим из центъра и в пазарчето, което е там, край пазарчето, което видяхме. Тук нямаме нещо конкретно, което искаме да си купим, просто ще разгледаме и искате да си купувате някакви кожи, нали? Някакви кожни якия да разгледаме евентуално. Нещо конкретно, маркетинг просто ще бъде маркетингово проучване, пък ако нещо готино ни попадне, ще бъде супер. И подправки, да искаш ли купуваме? Ние го намерим, да. Ето го бабето тук на Аванта. Как стоят нещата с такситата, това е огледалото за обратно виждане, където е изписана първоначалната сума и можеш да следиш колко ти е сметката. Тук такситата са на много ниски цени. Какво ще кажеш? Абсолютно не искаш да се... 5 лева.
стигнахме. С бахшиша. Какво е по-отпред? Можеш да возиш 15-20 минути с това такси, ти излиза 5 лева. Ого, тук към... Сори. Ало, тук се снимат някакви хора. Те вече ние сме в центъра и сега започваме да се ориентираме кое къде. Ето, тук започвам. Сега чакайте да видим на къде ще минем, дали на там. Изобщо не знам къде отиваме, но сега ще ги вода. Но има много хора, нямаше толкова миналия път. Колко пари ги продаде? Чакайте сега да направим сметката. 60 евро ни продаде кожени чехли. Просто на мама зверски много ги харесаха. Не е толкова на кой бранд са, но просто са много хубави и в крайна сметка чиста кожа. И ни ги продаде. Първо ни каза, че струват 80 евро, после ги намали на 70 и накрая каза ми само кеш, аз му казвам тогава ще дам 60 евро. Той каза ми добре, окей, и пазарихме за 60 евро кожени чеклички на мамчета. И останахме без кеш почти, защото бяхме решили, че навсякъде с карта може да плащаме, защото учудващо тук навсякъде може да плащаш с карта, но тези капанчета явно тук на главната не можеш. Нали? Сивата икономика. Ето, сега си разглеждаме и кожи. Сега ще питаме и за цени. В този случай едно кожено яке ние го продадоха за 400 лева, като пазарлъка започва от 1200 евро и ние го смъкнахме до 400 лева. Затова ви казвам, не съм сигурна колко можем за колко можем да се пазарим, но пък когато хванеш нещо качествено и го оцениш ти, за толкова мога да ти дам, ако искаш ги взимай, усещането пак е с една идея по-добре. Ето сега пример в този магазин, продават всичко в бяло и разбира се, тук дамите веднага се закачиха. Всичко е с фиксирани цени и въпреки, че навсякъде около нас се пазарима, пазарих се за кълъвчета, за телефони и за какво ли още не, той каза, вижте сега това е 100% лен, цените са ми евкини, ако искате си го вземете, има си ги написани, те са фиксирани, което между другото е готино. Въпреки, че пък и пазарението има нещо, пазарихме се сега в един магазин за чанти на Hermès. Първоначално той каза, че струва 400 евро, после стана 300, после ми продаде, иска да ми продаде чанта за 200 евро, плюс такъв карт холдър за 200 евро и ми даде визитка и каза, върни се, даже и по-малко мога да ти я продам. Те може да се пазариш, мога ти кажа 400 евро и ти да ги извадиш, защото ще се стори типа, нали, за кожена чанта на някой конкретен бранд е супер цената. За други пък разбира се, почваш да се пазариш. И се получава много, много добре. Сега видях детски неща, извинявай. А този човек как се спрува пред мен. Интересна истината, попитах за тази чанта и въобще за цените на чантите в тези магазини, защото исках да ги споделя с вас. Аз лично по-скоро не бих си купила подобна реплика. Или поне не тази точно конкретна реплика, но цените варират от 100, 200, 300 евро. Поне на нас така ни споделиха и на хора, които живеят тук, така потвърдиха тези цени, защото това всъщност са кожени чанти, естествена кожа и са реплики на съществуващи модели. Тук ще ни казаха, че струват 5 евро, за да снимаш витрината. Няма проблем, само ми пуснат фактура. Това е любопитното на този тип пазари, а не на тези сергийки, които ще ви покажа след малко, е, че с една идея продават по-висок клас реплики и е по-устойчиво. Също така самите продавачи много добре са запознати с колекциите и всъщност, когато се опитахме да се попазарим за тези чехли на мама, той каза, вижте, те сега току-що са излезнали, ето проверете в сайта колко струват, как изглеждат, че това е абсолютна реплика, естествена кожа, ако искаш, ако не, следващия клиент. Тоест, добре знаят и че продават с една идея качествени неща. Аз много се двумя какво ми е мнението относно този тип покупки, защото от една страна, ето сега майка ми си купи качествени чехли на сравнително добра цена. Да, те са реплика на много известен бранд, но не крещят това. Тоест няма големи лога, няма големи емблеми, катарами и така нататък. За това съм по-склонна. Но ако си купуваш тези неща само и само заради марките и те да се виждат, вече не го разбирам. И сега вече малко ми се отвори така погледа над подобен тип покупки и дрехи у много хора в България, защото аз ги видях, аз ги пипнах. Пример давам с едни маратонки на Dolce & Gabbana, които са от тази последна колекция. Ги видяхме там, нас чаха да ни ги продадат за 300 лева. Вече виждам такива на краката на българи, не казвам, че са реплики, но казвам, че ето, човек трябва да има едно на ум, когато погледне някой с марки отгоре до долу, нали, да не смята, че винаги това нещо е оригинално.
пак казвам, то може да не е лошо, нали, да не се обиди някой, но ако това е самоцел и това е се купува само единствено за да се покажеш, че носиш такива марки, честно казвам, съм против. По-скоро човек трябва да се облича така, както му харесва и да мисли нещата, които купува, да са с една идея по-устойчиви, за да издържат във времето и да не се скъсат и изхвърлят на първата година. Следващото са тези сергийки по улиците. Ние тук по нашия хотел сме обградени от такива. Там вече може да се намерят чанти на Шанел за 5 паунда и дрехите и обувките са изключително, на изключително ниски цени, обаче те са от изкуствени материали и интересното е, че тук можеш да видиш, например, на Prada чанта, която не съществува изобщо като модел, но просто са сложили емблемата Prada. Това е по-интересното и затова може би цените тук са много по-ниски. Другото, което е, че по-ниска и защото всичко стои на кашони и всичко стои на прахоляки на мърсотия и ти в крайна сметка си купуваш нещо, което вече започнало да се амортизира доста сериозно. Ето още нещо, което покупих на Амая. Супер случайно една вечер разпитвахме отново за цени за, в името на този влог. Исках да разбера колко струват тези екипчета и тези тениски и попаднах на едни роклички, като и купих две рокли, един пуловер за обща сума 40 лева. Успях да се спазаря. Продаде ми пуловерчето и рокличката за 30 лева и аз имах 40 и той очаках го да ми върне и той каза, добре, за 10 лева си хареса още нещо. Тези три неща съм ги правила вече два пъти тук и не са мръднали. Удивително качество за тази цена според мен. В България едва ли мога да купа пуловерче на Амая за 40 лева вече от среден клас магазин, а пък камо ли за 40 лева тези три неща. Може би ще отида и ще поразгледам за още подобни. Още нещо, което смятам, че ще бъде полезно за хората, които не са идвали още в Турция, е, че вашият телеоператор, мобилен оператор, ви предоставя такъв план, който вие трябва изрично да си включите, да се обадите или да отидете на място. Срещу 5 лева на ден имате, да кажем, 200 минути и 200 мегабайта, което е супер, защото тук телефоните са на много висока цена. Другото нещо, което може да направите, ако сте за по-дълго време тук, е да си купите предплатени карти. Тук Turkcell, Turk Telecom и Vodafone предлагат за около 40 лева, 25 гигабайта и 200 минути. Картата ти, дават ви турска карта, да, но пък тези 25 гигабайта са супер за WhatsApp и за Viber и може да си комуникирате по този начин и да си оставите вашия стар номер, закачен за новия турски номер и Viber, както ние направихме тук, което е готино и би ви било полезно, ако дойдете тук за малко по-дълго време. Седнеш ли или? Добре, не. Май това беше от това видео. Надяваме се, че ви е било интересно. Това беше тема, която в социалните мрежи поне проявихте страшно голям интерес към нея. Едно нещо не сме пропуснали, може да ни задавате въпроси в коментар, ако ви е нещо любопитно. Аз си зададох моя въпрос. И аз си задавам много въпроси. В живота постоянно. Скоро се прибираме в България, и се надяваме, че темпото на YouTube видеята и на комуникацията ни с вас ще се вдигне до стандартните си темпове. Не, аз само се чудя, че мен ми е много добре попотник, а ти си като мечен си с този вечер, малко е странно. Аз съм Зиморничева. Той е Зиморничев. Добре, чао, до нови срещи и целувки. Ето. Са не мога да направя така обаче. Не можеш, наистина не можеш.